Добър вечер, приятели! Продължаваме с приключенията на Оливър Туис от Чарлз Дикенс, къде бяхме стигнали до глава 2. Тук се разказва за растежа, възпитанието и отглеждането на Оливър Туист. През следващите 8 или 10 месеца Оливър беше жертва на сложна система от подлости и измами. Грижиха се за него по установения ред. Приютските власти съобщиха надлежно на енорийските власти за отчаяното състояние и постоянния глад на сирачето. Енорийските власти запитаха с достоинство приютските власти дали в къщата кавички няма настанена някоя жена, която би била в състояние да осигури на Оливър Туист утехата и храната, от които той така много се нуждае. Приютските власти отговориха с смирение, че такава жена там няма. Като научиха това, енорийските власти великодушно и човеколюбиво решиха, че Оливър трябва да бъде преотстъпен в кавички, или са други думи да го изпратят в един от клоновете на приюта, намиращ се на около 3 мили от първия, където 20 или 30 други подобни младенци, нарушители на закона на бедните, се търкаляха по цял ден върху пода, без да изпитват неудобство от твърде много храна или твърде много дрехи. Там те живееха под майчиния надзор на едно старо женско същество. То се грижише за малките виновници, за които получаваше 7,5 пенса на глава седмично. Пенс, това е скоби пени, древна монета в Англия. С 7,5 пенса седмично можеше да си набави добра храна за едно дете. Твърде много можеше да се получи за 7,5 пенса, съвсем достатъчно, за да се претовари стомахът му и да му се причинят болки. Старата жена притежаваше мъдрост и опитност. Тя знаеше кое е добро за децата, а също така имаше и твърде изострено съзнание за това, кое е добро за самата нея. Тя присвояваше за собствено ползване по-голяма част от седмично отпуснатата сума, като определяше на подрастващото енорийско поколение една дажба по-малка дори от първоначално предвидената. По този начин тя успя да отиде по-далеч и от безтеливите енорийски власти, са което доказа дълбочината на опитната си философия. На всеки го е известна историята на друг един експериментален философ, който създал чудесна подобна теория. Според нея един кон може да живее без да яде. Този философ доказал теорията си на практика по такъв блестящ начин, че може да доведе собствения си кон до положение да яде по една сламка дневно. И сигурно е щял да успее да направи от него наистина здраво и буйно животно, без изобщо да го храни, само ако то нямало нещастието да умре 24 часа преди да получи първата си превъзходна дажба въздух. За нещастие на експерименталната философия на женското същество, на чиято грижа и защита бе поверен Оливър Туист, подобни резултати се получаваха и при
провеждане на неговата система. В момента, когато дадено дете се умяваше да поддържа живота си при най-малка възможна дажба от най-слабата възможна храна, все така се случваше по извратен начин, че в 8,5 случаи от 10 детето или се разболяваше от настинка, или по невнимание падаше в огъня, или пък се задушаваше поради недоглеждане. Така, в всеки от тези случаи нещастното малко същество обикновено биваше призовавано в друг свят и там то се присъединяваше към родителите си, които никога не би познавало на земята. От време на време, когато се провеждаше по-интересно разследване във връзка с някое норийско дете, незабелязано при търсване на леглата или по невнимание попарено до смърт, когато се случвало да има пране, макар че последното нещастие ставаше рядко, тъй като в това общежитие прането съвсем не беше често явление. В такива именно случаи съдебните заседатели си умяваха да задават обезпокояващи въпроси, или пък енориящите по най-заплашителен начин слагаха имената си под някакъв писмен протест. Но тези прояви скоро се оставиха без последствия, благодарение на показанията на лекаря и свидетелствуването на черковния прислужник. Първият винаги разправяше разпарящ телата на трагично загиналите деца и никога не намираше нищо в тях. Скоби, което беше наистина твърде естествено. А вторият неизменно потвърждаваше под клетва това, което искаха еноряшите. Скоби, и от негова страна това беше проява на истинска преданост. Освен той, настоятелството периодично правеше посещения на чифлика и винаги изпращаше още предишния ден черковния прислужник, за да съобщи за тяхното отиване. При тези именно посещения децата биваха чисти и спретнати, да ти е драго да ги погледнеш. Какво повече биха могли да искат енорияшите? Не може да се очаква, че тази система на преотстъпване, кавички, би могла да даде някаква необикновена или богата жертва. Деветият Оливъров рожден ден го завари като едно тънко и бледо дете, дребничко на ръст и съвсем слабо. Но природата или наследствеността бяха внедрили в гърдите му здрав и крепък дух. Той бе имал достатъчно място да се развие благодарение на оскъдната храна, поднасяна в това заведение. И може би тъкмо това обстоятелство му даде възможност да достигне до деветия си рожден ден. Както и да е, този ден действително дойде и той го отпразнува в помещението
за въглища в отбрано общество на други двама господа, които след като заедно с него бяха понесли солиден побой, стояха сега затворени в зимника за проявеното ужас. Но ужасно непокорство. Да разправят, че са гладни. Тъкмо в този миг мисис Ман, добрата домакиня на къщата, се стресна неочаквано от появяването на мистър Бъмбъл, черковният прислужник, който се мъчеше да отвори градинската врата. Боже мой! Нима това сте вие, мистер Бъмбъл, каза мисис Ман, като подаде глава от прозореца и умело се престори, че изпитва неописуема радост. Скоби Сюзан веднага веди Оливър и тези двама проклетници и ги изми. Боже миличък, мистер Бъмбъл, да знаете само колко се радвам, че ви виждам. Мистер Бъмбъл беше дебел човек, при това с холеричен нрав, така че вместо да отвърне на този чистосърдечен поздрав на същия дух, той ясно разтърси малката градинска порта, след което и подари такъв ритник, какъвто би могъл да се очаква само от черковен служител. Ох, майчице, да ме взема дяволите, извика мисис Ман, като изтича бързо навън. В това време децата бяха вече изведени от зимника. Как можах да го направя? Забравила съм, че вратата е зарезана отвътре, за да не могат децата да излизат вън. Миличките, влезте, моля ви, мистер Бъмбъл, влезте. Макар и тази покана да бе придружена с поклон, който би могъл да смекчи дори сърцето на черковен настоятел, той съвсем не успя да трогне клисария. Смятате ли, че държанието ви е достатъчно почтително и редно, мисис Ман, запита мистер Бъмбъл, като още по-здраво стисна бастуна си. Да карате черковните чиновници да чакат на градинската ви врата, когато идват тук по енорийска работа, свързана с енорийските сирачета. Съзнавате ли добре, мисис Ман, че вие сте, ако мога така да се изразя, енорийска пълномощница, натоварена с отговорна длъжност. Вие сте напълно прав, мистер Бъмбъл, но аз само казвах на малките дечица, които така много ви обичат, че идвате да ги видите, отвърна мисис Ман с голямо смирение. Мистер Бъмбъл имаше голямо мнение за ораторските си способности и за собствената си значимост. Сега той бе успял да покаже първото и да потвърди второто, така че можеше да се успокои. Добре, мисис Ман, отвърна той с по-кротък глас. Може и да е така. Може и да е така. Въведете ме вътре, мисис Ман, тъй като дойдох по работа и имам да ви казвам нещо. Мисис Ман покани клисария в малка гостна стая с тухлен пот,
предложи му да седне учтиво, положи триъгълната му шапка и бастуна на масата пред него. Мистер Бъмбъл из бърза пота избила по челото му от дългия път, погледна мило към шапката си и се усмихна. Да, той се усмихна. Черковните прислужници са само хора и мистер Бъмбъл се усмихна. Не, не трябва да се обиждат от това, което ще кажа. Забеляза мисис Ман с пленителна сладост в гласа си. Вие сте изминали доста дълъг път, ако не беше така, нямаше да го споменавам. Следователно няма да откажете да вземете една капчица нещичко, нали, мистер Бъмбъл? Нито капка, нито капка, надвърна мистер Бъмбъл, като махна с дясната си ръка с достоинство, но спокойно. Смятам, че ще вземете, каза мисис Ман, която бе доловила тона на отказа и движението, с което той не бе придружен. Само една малка капчица са малко студена водица и бучка захар. Мистер Бъмбъл се изкашля. Вижте, само една съвсем малка капчица, повтори мисис Ман убедително. Какво е? Запита клисарят. Ами това, от което съм длъжна да имам по-малко под ръка, за да слагам понякога в чая на миличките дечица, когато не се чувства добре, мистер Бъмбъл. Само джин. Давате ли на децата чай с джин, мисис Ман? Запита той, като проследи с заинтересуван поглед как жената приготовлява питието. Ох, да, ми ги благослови Господ, разбира се, че дава, макар и да е доста скъпо, отвърна бабачката. Не бих могла да гледам как страдат пред собствените ми очи, сър. Не, каза съчувствено мистер Бъмбъл. Разбира се, че не бихте могли. Вие сте човеколюбива жена, мисис Ман. Скоби точно в този момент тя сложи пред него чашата. При пръв удобен случай ще спомена това пред настоятелството мисис Ман. Скоби и той притегли чашата към себе си. Вие имате сърце на истинска майка, мисис Ман. Той разклати питието. Аз пия с радост за вашето здраве, мисис Ман. При тези думи той глътна половината. А сега да поговорим по работа, каза клисарият, като извади кожен портфейл. Детето, което беше кръстено Оливър Туист, днес навършва 9 години. Господ да го благослови, прибави мисис Ман, като си обърса лявото око с края на пристилката. И въпреки предложената награда от 10 лири, която по-късно беше увеличена на 20, въпреки най-усърдните, дори бих казал нечовешки усилия от страна на черковната община, продължи мистер Бъмбъл, ние все още не сме успели да открием кой е баща му, нито пък името и положението на майка му. Мисис Ман дигна очудено ръце, но след като се замисли за миг, прибави това как изобщо той има тогава как изобщо той има име. Клисарият се изпъчи гордо и каза: аз го измислих. Така,
Така, вие, мистер Бъмбъл, аз, мисис Ман, ние наименуваме нашите любимци по азбучен ред. Последният беше Субъл. Аз го нарекох така, този пък беше Твист. И него аз кръстих. Следващия ще бъде Унуин, а после Фил Кинс. Приготвил съм си имена до края на азбуката. Имам си дори запис в запас, така че да мога да я повторя още веднъж, когато стигнем до последната буква. Та вие сте бил цял литератор, сър, каза мисис Ман. Така, каза клисарият, явно доволен от комплимента. Може и да съм мисис Ман. След това той довърши питието и прибави. Тъй като Оливър е твърде голям, за да остане повече тук, настоятелството е решило да го върне отново в приюта. Самият аз съм дошъл да го заведа там. Така, че нека дойде веднага при мене. Ще ви го доведа, ей сега, казва мисис Ман, като напусна стаята, за да изпълни заповедта. Оливър, който до това време бе успял да премахне такава част от външния пласт на слоената по лицето и ръцете му чернилка, каквато би могла да се отстрани с едно измиване, бе заведен в стаята от благородната си покровителка. Поклони се на господина Оливър, каза мисис Ман. Оливър направи поклон, който раздели между седналия на стола клисар и сложената на масата шапка. Ще дойдеш ли с мене, Оливър? Запита го Бъмбъл с тържествен глас. Оливър тъкмо щеше да каже, че би отишъл с пълна готовност, с когото и да било, където и да било, когато погледна нагоре и забеляза мисис Ман застанала зад стола на клисария да му сочи заплашително свития си юмрук. Той веднага схвана намека. Този юмрук твърде често бе опитвал силата си върху тялото му, така че сега не можеше да не се наложи и на съзнанието му. Тя ще дойде ли с мене? Запита нещастният Оливър. Не, тя не ще може да стори това, отвърна мистер Бъмбъл. Обаче от време на време ще идва да те вижда. Това не беше голяма утеха за детето, но колкото и малък да беше, той имаше достатъчно разум да се сети колко необходимо е да се престори, че изпитва голяма мъка при раздялата си с мисис Ман. Не беше никак трудно на момчето да предизвиква сълзи в очите си. Гладът и споменът за неотдавна минали страдания могат лесно да накарат едно дете да заплаче. И Оливър наистина заплака съвсем естествено. Мисис Ман го обсипа с милувки, освен това му даде нещо, от което детето се нуждаеше много повече. Парче хляб и масло. Тя стори това, за да не изглежда тъй прекалено гладен, когато стигне в приюта. С парчето хляб в ръка и с малката кафява приютска шапка на главата, Оливър бе отведен от мизерния дом, където нито блага дума, нито мил поглед бяха озарили мрака на детските му години.
Но въпреки това, разкъсван от мъка, каквато само децата могат да изпитват, той избухна в неудържим плач, когато градинската врата се затвори зад него. Колкото и неприветливи да бяха малките другарчета по нещастия, които той напущаше, все пак те бяха едничките му досегашни приятели и чувството, че е съвсем самичък в безкрайния широк свят, се загнезди за първи път в сърцето на малкото момче. Мистер Бъмбъл вървеше с големи крачки. Малкият Оливър хванал здраво обшития с златни галони ръкав, припкаше край него, като накрая на всяка четвърт миля запитваше дали не са близо, кавички, близо до там. На тези въпроси мистер Бъмбъл отвръщаше с къси и резки отговори. Това се дължеше на обстоятелството, че благостта, която временно се събужда в гърдите на някои хора под влияние на изпитата смес от джин и вода, до това време в него се беше изпарило напълно. Той отново беше станал черковен прислужник. Не беше изминал и четвърт час, откакто Оливър се намираше в приюта и едва бе завършил унищожението на второто парче хляб с масло, когато мистер Бъмбъл, който го бе предал на грижите на някаква стара жена, се завърна. Той му каза, че тази вечер настоятелството ще има заседание и му съобщи също така, че е взето решение той да се яви лично там. Като нямаше точно определена идея какво именно е жива дъска, тук има игра на думи на английски, понятието дъска в кавички и настоятелство в кавички се означават с една и съща дума. Оливър до известна степен се зачуди на това съобщение и съвсем не беше сигурен дали трябваше да плаче или да се смее. Той обаче нямаше време да размишлява по този въпрос, тъй като мистер Бъмбъл го чукна с бастуна си по главата, за да го събуди, и по гърба, за да го оживи. После, като му каза да върви подир него, той го заведе в голяма бяло боядисана стая, където 8 или 10 дебели господа седяха около една маса. На горния край на масата в едно кресло, по-високо от другите, се беше разположил един особено дебел господин с съвсем кръгло червено лице. Поклони се на настоятелството, каза Бъмбъл. Оливър избърса 2 или 3 сълзи, които все още се намираха в очите му, и като не видя никаква друга дъска, освен масата, той се поклони за щастие на нея. Как ти е името? Запита господинът в високото кресло. Оливър се изплаши пред вида на толкова много господа и това го накара да се разтрепере. Клисарият още веднъж го чукна с бастуна си по гърба, което пък го накара да се разплаче. Тези две обстоятелства го принудиха да отговаря с много нисък и колеблив глас. Всичко това даде основание на един господин с бяла жилетка. Така. Да
да забележи, че момчето е глупак. Тези негови думи успяха чудесно да повдигнат духа на детето и да го успокоят. Момче, каза господинът от високия стол, слушай какво ще ти кажа. Сигурно знаеш, че си сираче, нали? Какво значи това, сър? Попита нещастният Оливър. Момчето действително е глупак. Аз си го знаех, заяви господинът с бялата жилетка. Тихо, каза господинът, който бе заговорил пръв. Знаеш, че нямаш нито баща, нито майка и че си отгледан от черковната община, нали? Да, отвърна Оливър, като се разплака горчиво. Защо плачеш? Попита господин с бялата жилетка. И действително това беше много чудно. За какво ли би могло да плаче момчето? Надявам се, че всяка вечер казваш молитвите си. Намеси се друг един господин с суров глас. И сигурно като добър християнин ти се молиш и за хората, които те хранят и се грижат за тебе, нали? Да, сър, отвърна момчето с заекване. Господинът, който каза последните думи, беше несъзнателно прав. Действително, Оливър би бил истински християнин, при това убедително добър християнин, ако беше се молил за хората, които го хранеха и се грижиха за него. Но той не беше се молил никога, тъй като никой не го бе научил на това. Ето какво, дошъл си тук, за да бъдеш възпитаван и да научиш някакъв полезен занаят, каза червеноликия господин от високия стол. Така че утре сутринта в 6 часа ще започнеш да чистиш кълчищата от стари въжета. При, Прибави навъсения човек с бялата жилетка. За това, че му се даваше възможност да свърже тези две милости в простия процес на чистенето на кълчища, Оливър се поклони ниско под напътствието на Крисария, след което бързо го отведоха в едно голямо помещение. Там на грубото и твърдо легло той плака дълго, докато най-после заспа. Какъв благороден израз на човеколюбивите английски закони. Те просто оставяха просяците да спят. Така, клетият Оливър. Той едва ли мислеше, че докато спеше щастливо, без да усеща какво става наоколо му, че този именно ден настоятелството беше взело решение, което щеше да окаже най-осезателно влияние върху цялото му бъдеще. Ето какво беше решението. Членовете на това черковно настоятелство бяха много мъдри, дълбоки и философски настроени хора и когато се случеше да спират вниманието си на приюта за скитници и бездомни, те изведнъж идваха до заключение, каквото никога не би дошло на ума на обикновените хора, а именно, че бедняците просто обичаха приюта. Той не бе нищо друго, освен едно обществено заведение за бедните класи, гостилница, в която нищо не се плаща, място, където през цялата година можеш свободно да
получаваш закуска, обяд, следобеден чай и вечеря. Това беше не приют, а просто рай от камъни и тухли, в които имаше само забавление, без никаква работа. Охо! Казаха си този ден членовете на настоятелството, са много значителни погледи. Ние сме хората, които ще оправят тази работа. На всичко това ще се сложи край, и то в най-скоро време. И те изработиха правило, според което на всички бедни хора се даваше възможност, в скоби никого не принуждаваха, разбира се, да бъдат уморявани от глад бавно, в скоби в приюта, или бързо, в скоби вън от него. За постигане на тази цел те сключиха договор с водоснабдителните власти да им дават неограничено количество вода, и с един производител на царевично брашно да им доставя периодично малки количества от стоката си. От последната, от последната, последната се правеше каша за 3 ядената дневно, в които 2 пъти седмично се слагаше по една глава лук на човек, а в неделен ден се прибавяше и по половин кифла. Съставиха и много други мъдри и човечни правила са, които доста уреждаха положението на нуждаещите се от помощ жени. Върху тях няма защо да се спираме. Любезно се натовариха и с длъжността да развеждат бедни женени хора, за да не става нужда последните да водят скъпи дела пред съдилищата. И вместо да принудят един баща да се грижи за децата си, те просто вземаха от него семейството му и отново го правеха ерген. Едва ли може да се каже колко хора от всички класи на обществото биха търсили облегчение на положението си посредством действието на последните две разпоредби, само ако те нямаха нищо общо с приют. Членовете на настоятелството обаче бяха разумни хора и се бяха погрижили и за това. Помощта, която се даваше, беше неразривно свързана с приюта и с кашата, а това плашеше хората. През първите 6 месеца след като преместиха Оливър в приюта, системата вървеше отлично. Отначало тя се оказа доста скъпа поради увеличената сметка на собственика на погребалния магазин, както и от необходимостта да се търсят нови дрехи за бедняците, тъй като парцалите висяха от сухите им тела, които ставаха още по-слаби и кокалести след едно двуседмично хранене с каша. Колкото повече изтъняваха потомците на приюта, толкова по-бързо намаляваше и броят им, а това караше настоятелството да изпада в екстаз. Стаята, в която се хранеха момчетата, беше дълга каменна зала с голям меден казан, поставен на огнище в горния й край. По време на ядене надзирателят, облечен в специална престилка и подпомаган от една или две жени,
разсипваше кашата от казана. При този пир всяко момче получаваше по една порция, освен когато имаше някакъв голям обществен празник, в какъвто случай на всеки го даваха и по 2,5 унции хляб. Така, паничките на момчетата никога не се нуждаеха от измиване. Децата така ги излъскваха с лъжиците си, че те отново светваха. Когато свършиха това действие, скоби, то не им отнемаше много време, тъй като лъжиците бяха толкова големи, колкото паничките. Децата продължаваха да седят на масата си, като вперчваха такъв напрегнат поглед в казана, сякаш искаха да изядат и самите тухли, от които беше направено огнището. Междувременно те се залавяха най-усърдно да облизват пръстите си, за да изядат и случайните капчици каша, които биха могли да се полепят по ръцете им. Обикновено всички момчета имат много голяма охота за ядене. В продължение на 3 месеца Оливър Твист и другарчетата му изпитваха мъките на бавното изтощаване от глад. Най-после липсата на храна така ги подводи и вирепи, че едно от момчетата израснало високо за възрастта си и съвсем не свикнало на подобен живот, скоби, тъй като баща му бе имал голяма гостилничка, мрачно загатна на другарите си, че ако не му дават по още една паница каша дневно, има опасност да изяде момчето, което спеше до него и което беше слабичко дете на съвсем крехка възраст. Очите му имаха такова диво и лакомо изражение, че момчетата веднага му повярваха. Направиха съвещание, решиха да хвърлят жребий, за да се определи кой ще трябва да отиде вечерта след ядене при надзирателя и да поиска втора порция каша. Падна се на Оливър Твист. Така, вечерята дойде. Момчетата взеха местата си, надзирателят облечен готвашката си униформа, застана до казана, помощничките му се наредиха зад него, раздаваха кашата преди да почнат кратката вечеря, казаха дълга молитва. Кашата изчезна, момчетата си зашушукаха нещо и намигнаха на Оливър. Непосредствените му съседи го смушкаха. И понеже той беше само дете, гладът го беше ожесточил, а страданието направило безразсъден. Той стана от масата и като се приближи до надзирателя с лъжица и паница в ръка, каза, поизплашен от собствената си смелост: моля, сър, аз искам още. Надзирателя беше дебел, здрав човек, но тези думи го накараха да пребледнее силно. В продължение на няколко секунди той гледаше малкия бунтовник с съвсем слисен от очудване поглед. Като се подпря на казана, докато се съвземе, помощничките му се вцепениха от изумление, а момчетата от страх. Какво продума
Най-после надзирателя с слаб глас. Моля, сър, отвърна Оливър. Искам още малко. Надзирателят замахна с лъжицата да удари Оливър по главата, сграбчи го в ръцете си и извика със силен глас Клисария. Настоятелството беше се събрало тържествено на заседание. Когато мистър Бъмбъл се втурна в стаята в състояние на силна възбуда и като се обърна към господина на високия стол, каза: мистър Лимпкинс, извинете за безпокойството, Оливър Твист си е поискал още. Наистина, си е поискал още. Наистина, настана общо раздвижване. Ужас беше изписан на всяко лице. Поискал още, възкликна мистър Лимкинс. Успокойте се, мистър Бъмбъл, и ми отговорете ясно. Вярно ли разбрахте, че е поискал още след като е изял вечерята, определена му от домакина? Да, сър, точно така е направил, отвърна Бъмбъл. Това момче ще бъде особено, каза господина с бялата жилетка. Сигурен съм, че някой ден непременно ще го обесят. Никой не оспори мнението на пророчески настроеният господин. Започна оживено разискване. Заповядаха веднага да затворят Оливър и още на следващата сутрин залепиха върху външната страна на вратата на приюта обява, която се предлагаше награда от 5 лири на този, който бил отървал черковната община от Оливър Твист. С други думи, 5 лири и Оливър Твист се предлагаха на този мъж или жена, който или която би имал нужда от чирак за каквото и да е работа, занаят или професия. Така, през целия си живот в нищо не съм бил така дълбоко убеден, каза господина с бялата жилетка, когато на другия ден почука на външната врата и прочете залепената на нея обява. Никога не съм бил по-дълбоко убеден в нещо, отколкото в твърдението си, че някой ден това момче непременно ще бъде обесено. Тъй като целта ми е да покажа по-нататък дали господинът с бялата жилетка имаше право или не, може би бих намалил интереса към този разказ, скоби в случай, че той наистина е интересен. Ако още сега се осмеля да загадна дали животът на Оливър Твист щеше да има такъв жесток край или не. Това е. И сега идва глава 3. Тук се разказва как Оливър Твист без малко щеше да заеме служба, която нямаше да бъде синекурна. Но това ще бъде следващия ни епизод, приятели.